С различни прояви София отбеляза 2 юни. С вой на сирени и едноминутно мълчание столичани и гости отдадоха почет към героите. Борисовата градина в столицата се проведе тържествена церемония по случай 148-та годишнина от гибелта на революционера и в памет на героите, загинали за свободата и независимостта на България. Този ден е свят, важно е да възпитаваме децата си в любов към историята и героите, заявиха участници в шествието. За мен днешния ден лично означава много. Ние трябва да следваме пъти на Христо Ботев, тъй като той е давал живота си за свобода и винаги трябва да има негови последователи, за да знаем за какво се е борил той и за това съществува България, за да има такива свободни деца в наше време, като сега в България. Днешният ден е символ на българщината и на купнежа свобода на българския народ. Питаваме го да обича българския дух и с това се стремим, да знае старите български традиции, знае всичко за революционерите, не само за Ботев. Знае, че празника на Ботев, много го обичам и си даваме цялата любов към него. Живее България! Сънародниците ни не познава достатъчно историята и затова повтаряме грешките си, смята кметът на столицата Васил Терзиев. Ако бяхме посветили повече време на историята, щяхме много по-ясно да разбираме какво са искали да ни оставят тези хора като послания. Какво трябва ние да правим, за да продължим делото им, че не е само да поднесем венец, а всъщност, за да има смисъл от тяхната саможертва, ние трябва да сме склонни да правим подобни саможерти в днешния ден, да излезнем извън нашият комфорт, да загърбим егоизма, да търсим постоянно какво ни събира. Десетки столичани и гости поднесоха венци и цветя пред паметника на героя.